Лески гацам, гацам, виждим да гацам, гацам, хороши като Тайсън, Тайсън, влизам глупо, гацам, гацам, давах лески гацам, гацам, виждим да гацам, гацам, хороши като Тайсън, Тайсън, влизам глупо. С пръсти ги сочим, преглед ужин, очен кастинг. Чудим се на кой задник да скочим. Ластик и шляпа този, който е най-сочен. Мистър Бомбастик, винаги наточен. Поздрави за готвача, стилето във фурната. Здрасти, приятелю, добре дошъл в кухнята. Пълно е с педераси, аз пак станах мъж. Щом видя пука, викам дръжка, видя кука, викам къш. Понякога не мога да си изкажа мислите наведнъж. В главата ми е буря, направо вали дъжд. От слънчев бряг до златни пясъци, опъваме ласти. Сваляме фалшиви звезди с изкуствени блясъци. Още откакто сме пише мета в махлата има готвач. Можеш и да му звъниш от сутрин до здрач. Кукин, чикин, на кичин, джимин, изпичам, тичам. Няма се да надличам, когато да прескачам. Поздрави за готвача, стилето във фурната. Здрасти, приятелю, добре дошъл в кухнята. Стилето във фурната, стилето във фурната. Стилето във фурната, стилето във фурната. Поздрави за готвача, стилето във фурната. Здрасти, приятелю, добре дошъл в кухнята. Стилето във фурната, стилето във фурната. Стилето във фурната, стилето във фурната. Здрасти, аз съм Бизи. По първи май 30, където и да съм, откъде съм, личи си. А там, откъдето идвам, всички обичат пиленца. Поздрави за маските с малки яки дупенца. Пакета при пакета, кашето в телефона. Бяло боро за табак, щото има два картона. Ставам вечером, закусвам и лягам. Дам за деле ми лацка стяна. Скъхвам ближа, паля подава. На бълът си не залам. Джим фейс от бомбе. I'm so high all day. Изкарай нещо по-тре. И всичко е окей. От тавата до везната. Птичи вирус в махлата. А на мен ми трябва същия дър във вратата. Главният готвач приготвя пилето за фурмата. Рецептата на Павло, пускай шторите в кухнята. Бързо, лесно, вкусно, готвим като утим. Поръчката готова е след няколко минути. Поздрави за готвача, пилето във фурната. Здрасти, приятелю, добре дошъл в кухнята. Пилето във фурната. Хващаш ме в кухнята. Главният готвач вади пилето от фурната. Апетитно е менюто, в носа им сталюто. Цяла нощ на крак, всички пиленца много се бутат. Набиват и парата, сменят си лицата. Настръхват им парата, търкалят се в тревата. Тя готви пико на тефлон, кико между рикофон. Студиото втори дом. Като животно, високо оборотно. Старчета кротко, бягайте на ревюто морко. Турист повече кеш, пак ви липсва. Добре звучите, но в миналия век. Готвя за отличен, make it magic in kitchen. Начина е нетипичен, тайната не я изричам. H5N1, вируса е пилето, ето го по.